Здравейте отново, както ви казах преди рекламите, Николай Бареков, лидера на ББЦ и мой гост. Здравейте, Николай, радвам се да ви видя тук в студиото. Сега ще поговорим и за сериозни теми, но да почнем от това, че съживихте определено Фейсбук през седмицата с една снимка, от която се вижда как четете така Таймс, след това публикувахте и на Ню Йорк Таймс. Два Таймса, да, един беше нью-йоркски, другия и казвате какво под първата снимка. Тази сутрин в Таймс не пише нищо за Радан Борисов и бай, така еди кой си. От първата страница се виждат по-важните теми, а и Памела Андерсън е по-интересна от нашите лилипути. И сега заваляха коментари под снимката ви. Сега да обобща, упрека е, че като не знаете английски, какво се правите, че четете Таймс. И сега ще цитирам само Емил Кошлуков, защото много се смях на Емил Кошлуков, който написа така: едни се снимат пред пирамидите, други с Антонио Бандерас, а трети с Таймс. Все пак е хубаво да запазиш спомен за първото преживяване. Не всеки ден виждаш пирамиди, Антонио Бандерас или пък вестник, пише Емил Кошлуков. Запазвам, как да кажа, бонтона и не коментирам хора, които са били при мен на заплата, и то доста дебела в случая с господин Кошлуков. Той го пише с усмивка сега, не е заяждане. Само искам да кажа, че най-се смях моят така добър приятел Теодор Михайлов, да кажа познат, да не го нападна цял протестна мрежа, ми изпрати един хубав колаж. Беше заменен на Таймс с работническо дело. И да ти кажа, Жени, откровено, аз не стоя в България, но все пак следа под някаква форма дебата и медиите. Интересното е, че следейки политическия живот на България през българските вестници, това е като работническо дело едно време. Разбираш какво става в Сирия, в Близки изтоки, в Америка с изборите, и разбираш какво става с Бойко Борисов и с информаторите. Бягаш никога от въпроса. Не. Сега хората те подиграват за това, че не знаеш английски или английски. Аз знам английски. Английски ми е доста добър работен. А пък се снимаш с престижни вестници. 2 години. Аз съм на престижен пост, госпожо Марчева, защото съм в ръководството на европейските, на световните консерватори. Това е чудесно, господин Бареков, знам всички постове, английският ми е доста по-добър от почти всички министри и министър-председатели през последните години. Бих казал, че ми е малко по-лош от този на господин Калфин, на господин Жорж Ганчев, ако ще знае добър английски. Сравнявате се с кандидат-президентите? Да, защото има няколко, и на генерал Радев е много добър английския. Защото има няколко кандидат-президенти, които не знаят такъв език. Действащия премиер не знае английски. Той влиза с преводач в Съвета на Европа, както и госпожа Цачева. От кадри преди колко? Повече от половин година бяха, 2 години. 2 години. Значи как бързо тече времето. времето. Доста ми импрувнат английски от тогава, но английския. Айде да не се занимаваме с тази тема, защото станахме банални. Добре, за да приключим темата. Занимавате се с английския на Бареков при положение, че държавата е в пълен батак. Моля те, минута. Предния път бях определен тук за Стара Муцуна. Виждате какви хора идват днес при вас. Стара Муцуна? Така ме бяхте представили. Николай Ненчев си абсолютно нова Муцуна за разбира се, аз съм Стара Муцуна, естествено. Ти си Стара Муцуна. Моля те, за да приключим темата. Избрал съм абсолютно произволно заглавие, статия от Таймс. Няма да участвам в изпит. Колеги, няма да участвам. Едно изречение, моля те, едно изречение да прочетеш и да го преведеш. Заглавието. Колеги, сега може ли така да го изкарате? Така, госпожо Марчева, нито ще погледна, нито ще се занимавам с тези експерименти. Ако няма да говорим по темата, си тръгвам от студиото, приключваме разговор, оставям хората да се насладят на хубавите ви баджаци тази сутрин и приключваме. На хубавите ми какво? Баджаци? Какво казах? Николай, хайде да станем. Станете, моля ви, станете. И прочетете. Колеги, има ли начин това изречение? Няма това начин. Добре, Николай, седнете. Къде отивате? Николай Бареков. Николай, върнете се, за да продължим разговора. Не, съжалявам много. Мъж няма да гоня. Надявам се Николай Бареков да се върне, но това с определението за моите крака беше изключително грозно. Според мен нямаше абсолютно нищо лошо в статията от The Times, която бях извадила, той да преведе и прочете едно изречение, след като твърди, че неговия английски е improvement. Наистина съжалявам за краткото интервю с Николай Бареков. Щеше ми се да поговорим и за неговия английски, как се импрувнал и въобще за това какво се случва в България, разбира се, в момента, но наистина ли си тръгна? Да, тръгна си. Съжалявам, скъпи зрители, Николай Бареков не иска да говори с мен.